кажа с най-добри думи, първо да благодаря за поканата, че ме поканихте тук да изпълня тези монолози. Много съм щастлив в тези, така се каже, предпразнични дни, много светли за всички нас християнски празници. Искам да ви пожелая, вие имате много благородна професия, вие давате началото на живота, нещо през което всички, които сме тук в тази зала, сме минали. Аз дори съм раждан в къщата на село, някаква баба ме е изкарала на белия свят, съм дишна в първия въздух, така да се каже. И съм благодарен на тази женица, аз не знам коя е тя, коя е. Може би от тази най-вероятно отдавна няма на света, но благородна е вашата задача. Нашата работа е по-проста. Може да даваме усмивки, радост на хората. Да се каже, един човек да се разсмял, един човек да се направил радост на тази вечер, да се променил по някакъв начин десното от живота му, значи съм успял. Как много щастлив. И искам да сега да ви пожелая много здраве, много успехи в работата, много любов в работата, защото вашата професия е такава, че без любов наистина не се получава. Трябва да има и любов. Понякога дори любовта е повече, отколкото вилено хапче. Искам да ви пожелая светли празници, да ги прекарате в много добра обстановка с близките си, с най-любимите си хора и да сме живи и здрави до година с радост да продължаваме напред. Благодаря ви още веднъж. Светли празници!